Аз бих искал да те питам за ЦСКА. Този отбор в нас се казва ЦСКА Сопот. За кой е ЦСКА? Говоря с господин Павлов. За ЦСКА Сопот. Сега, значи има точно диалози постоянно в последните години за това. Голяма част от феновете припознава този отбор за истинския ЦСКА или като приемник на ЦСКА. Твоето мнение по въпроса? Не мога да кажа лично с моето мнение какво е, защото ЦСКА си е ЦСКА. За мен ЦСКА е този отбор, който играе на Народна армия. Сега, кой какво е купил, кой какво е взел, кой къде е дошъл, откъде е дошъл, това не е моя работа да го коментирам. Все пак аз съм треньор, занимавам се с футбол. Феновете са тези, които го разделят ЦСКА-то. Кой е, на кой е, кой къде е, за мен е без значение. Важното е, че ЦСКА и Левски го има като дерби. Сега вече другото всичко е чисто фенска маса. Добре, като юноша на този клуб, как приемаш задаващия се матч между ЦСКА София и ЦСКА 1948? И за мен това е нещо несериозно. Не знам. Искам да го видя с очите си. Сега на теория само си говорим, че този матч се състои. Много ми е интересно феновете каква позиция ще вземат. Едното ЦСКА и другото ЦСКА. Два червени отбора. Ми не знам дали ще червени, са два червени, червени, защото един ще играе с бяло, другия с червено, нали? Но просто това ще е някаква така смело мога да го нарека, някаква пародия в българския футбол.